Днеска няма какво да правя и реших да снимам, но пък... мисля, че пропускате. Сега ще ви покажа как наново си направих някои неща. Мисля, че се получи готино. Имам нови неща. Получиха се много готино всички неща. Макар че аз сега не играя, всичко се получи много готино, аз играх с нея. Ако ме чувате. Дано да я не чувате. Ей! Ето, ако не знаете, часовник, това и телевизора ни, това е телевизора ни. По-скоро камина. Много готин черпак. Не, че. Тук ми е спалнята. Ето вижте. Тук нищо не правиш. Знам, просто обичам да се игра. Аз ги пуснах. Обаче от тук се излиза и ще си лягам да заспа, защото стана. Между другото, вижте колко яко го украсих отвън. Стаята, така да кажем, стената на моята стая беше... Тя е красиво направена. Ето вижте. Но е време да си лягам, защото стана късно, а утре трябва да... и утре съм на работа, така че... Как си утре на работа? Майнкрафт. Майнкрафт. Обаче ще си махна слушалките, защото ме дразнат. Този рожден ден ще трае дълго време. Нали, Точно не е почнал денят, но... По-скоро пробава 2016. Не е смешно. Да, помогна ми. За името обаче. Значи направих ти канала, интрото, нещо друго. Хладилника. Това не се ли бащата на майката на малко? Да. Той къде? Няма. И... В пръщ такова е. Ти сливане. Това не е пазачка. Ти сливане ли правиш, бе? Гледайте колко яко се е получило. Да. Ви чакай, защо бегаш? Селендър. Приятелю мой, няма как да влезеш. Това е президента. Президенте, чакайте ли? Президенте. Завийте наляво. Завийте наляво. Казах, завийте наляво. Завийте наляво. Завийте наляво. Казах, завийте наляво. Завийте надясно. Багера. Багер. Сега ще проникнем в нарая къщата да видим. Не! Аз това ли съм заслужила? Да. Ще убия. Не се посмявам да ме отвориш това. Не се посмявам, ще те убия. Няма нищо интересно, да вървим. Също пък да ми има нещо интересно. Да, обаче моите са с 3 стаи, а твоите е с една. Да, поне малко по-хубаво. Вижте, вау, това прилича на муха. Кое? Сега трябва да си направя нова стая. Почвай. И тя ще бъде стаята за гости. Нали вече каза, че си направила къща за гости? Може пък да искат да спъват в моята къща, така че... Сега почнах да работя и днеска е Почнах да работя и... заваля. Сега остави светкавици. Така. Значи ако това светкавици ще ти спомнят ни много готини коне. От тия скелетите. Скелетите с енчантните каски. Така ще... И коне. Много готини. Много кока ми направи. Чукан. Не ми пука. Важното е, че си правя стая за гости.
Само че хубава стая. Знаеш какво, що не мукнеш? Аз ли? Ти Не си. Защото аз в момента снимам, не ти. Аз направих повечето неща, най-важно за канала. Сега, това човекът нужда да се познава. Ей, пич, дай ми едни пръчки. Това се наричат хапки. Ама са пръчки. Хапки. Да, обаче приличат на пръчки, аз ги наричам пръчки. Защото не знаеш думата хапки. Знам я. Нали съм яла хапки с корнфлекс. Не, толкова не ги е ял, не? Ти? Кой ти каза, значи преди да накупи бичи, значи да на всеки път, който в ресторант само тях ти яде. Да, бе, да. Не, бе. Защо я затрупах отвън, като трябваше да работя, но... Между другото, подобрих си графиката. Явно ще влизам от планята. Ето се, как върви постройката? Зле. Как да зле? Перфектно ми изглежда. На теб. Може само да я поразгледам? Не, виж, в момента строи. А, Ама трябва да се обмисля. по-долу от кой ще бъде? А, добре. От нормалния. Вече Гранит. всички стаи са ни в такъв ход. Гранит. Мисля да приключа... Ох, това заведение, не знам дали ме чувате, но все пак съм на рожден ден. Ай, все пак музиката си увелича. Ох, Какво? Нещо да скучарите? От тази... не, писна ми да гледам този красив пот. То прилича на паркет. Да, наистина. То това не ще ли направо паркет? Сега тук ще сложа легло. Вижте, аз съм официален днес. Официално. По-скоро, не си имаш. Да, помни. Легло. Телевизор. Аквариум, може да сложиш аквариум. Стоим по-хубавия телевизор. Не. Коза. Овца. Ето така. Останалото да си го завежда. Значи добре, ако бъда... Бих цялото да го разреши. Пода ми харесва и стените. Значи харесваш цялата къща. Това... Ето това беше от толкова... от това парче, виждате ли? Ето това първото синьото квадратче. Ми беше първата постройка. Тази ми беше втората. Тази ми третата, тази четвъртата. Не сега да направиш пета, направо ще се гръмна. Мога да направя още много. Но за сега ще приключваме, хора, защото нямаме много време. Ай, съм гладна.